Какво за теб е успеха? Ами за мен успеха не е това да имаш пари и имущество и така нататък. За мен успеха е да имаш ценни хора около себе си, да се чувстваш добре с тях, да правиш това, което наистина ти харесва, най-вече себе си, защото в общество като днешното е много трудно да бъдеш себе си и много трудно човек се отпуска и наистина прави това, което му харесва. По-скоро се стреми да бъде харесван. За мен успехът е да имам семейство и приятели, на които мога да разчитам, да стана добра футболистка и да обиколя света. За мен успеха е намирането на голямата любов, създаването на голямо семейство, намирането на добре платена работа. Какво за вас е успеха? Значи за мен успеха е това, че трябва да имаш добър стълб зад гърба си, за който можеш да се облегнеш и да имаш добри приятели, които да ти подадат ръка в момента, за да можеш ти да имаш успехи и да можеш да реализираш своите желания и надежди, да кажем. Иначе живота без това нещо много трудно можеш да го постигнеш. Щастието има общо с успеха, защото след като правиш това, което ти харесва, би трябвало да си щастлив от него. За мен щастието, примерно, всички хора, които обичам да са около мене, да ме правят щастлива и не ме интересува друго. Това ме прави щастлива. За мен успехът е да постигнеш целите си в живота. Моите цели в живота са да работя работа, която ми доставя удоволствие и да имам добро семейство и да мога да го издържам.